Народната библиотека Детко Петров, петък от 18 часа, ще бъде организирана още една литературна вечер. По този повод гост предаването ни от 9:30 беше Албена Милев, директор на библиотеката. Представяне на сборника Дългото незавръщане, посветен на 120 годишнината от рождението на Златан Дудов и 60 години от смъртта му. Автор на сборника е Донка Стоянова Николова. Тази литературна вечер с голяма чест ще представим на Царибродчан и преди всичко делото на Златан Дудов, видяно през очите на много научни работници, които, мога да кажа, цялата си професионална дейност са насочили към живота и делото на Дудов. Този сборник се роди съвсем случайно, благодарение, пак казвам, на госпожа Николова. Миналата година беше публикувана книгата. Съставител и езиков редактор на книгата, посветена на великия режисьор, е филологът Донка Стоянова Николова. Сборникът е написан с идея да не се забрави безкрайно ценното дело, което Златан Дудов е оставил в световното киноизкуство. Книгата съдържа различни биографични справки, интервюта, изследвания, статии и документи, посветени на великия филмов творец. Почарована от делото на Дудов, започва да работи усилено върху неговия живот, запознава се с определени хора, които са се занимавали с неговата дейност, хора, които са го познавали, каквато е Катерина Михайлова Гумнерова, която, за съжаление, е била и свидетел на катастрофата на Дудов. Като се започне един такъв труд, трябва да имате сътрудници. Донка намира хора, които искат да вземат участие в съставяне на сборника и които пишат определени неща. Включени са Петър Кърджилов, Екатерина Гумнерова, като, казахме, свидетел на катастрофата. Има интервю с нея. Росен Спасов, Динко Тоцакович, професор доктор Михаил Мелтев, Слободан Алексич на Царибродчан, известен като Чоса, който свой пък впечатления от делото на Дудов представя, Биляна Анкова, Йордан Симов, интервю с Петър Виденов, който беше правил филм за Дудов, Радко Ставров, Игор Манов, Конард Волф, превод прави Иван Иванов, дългогодишният директор на библиотеката. Това е втори проект на Николова, който подкрепя Царибродската библиотека. Още от 2018 година, когато за първ път идва в Цариброд, като пратеник на Министерството на образованието и науката на България, Николова, заинтригувана от делата на известни царибродски дейци, започва да прави изследвания. Резултат от плодотворното и успешно сътрудничество на Николова с библиотеката са книгите «Моите срещи с духа на Цариброд» и сборникът «Дългото незавръщане», посветен на Дудов.